Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството. Семинар по шотокан каратедо се е провел през изминалата седмица в град Сливен и в него са взели участие и ученици от спортно училище град Сандански. Инструкторският семинар е част от програмата на Японската карате асоциация. Разговаряхме с Костадин Чепандов, който е преподавател по шотокан каратедо, а ето и какво каза той за семинара и успехите на неговите ученици. В рамките на обучението, което ние правим всяка година, участвахме в техническия семинар на организацията. Кои са участниците? Кои са учениците, които взеха участие? Ами тъй като това беше семинар за инструктори и треньори, участвахме само хора, които са с по-високи технически степени. Аз като треньор на клуба с трети дан, Димитър Стоянов с първо кю, това е кандидат мастерската степен преди първи дан, и Лидия Златкова, която също е с кафя в колон мастерска степен, която на края на семинара имаше изпит за технически степени, където и двамата се явиха за повишаване на своята квалификация. Димитър Стоянов успя да защити първата си майсторска степен, първи дан в шотокан каратедо, а пък Лидия защити второ кю, това е кандидат майсторска степен. Остават и още да защити първо кю, за да стъпи на пътя на майсторите в карате. Имате ли предвидени и други семинари или състезания, в които предстои участие? Ами сега на 21 февруари имаме общо събрание на Българска федерация Шотокан каратедо, където ще се утвърди проекто календара за спортния календар за тази година. Той като проект, там вече ще го утвърдим и ръководството на федерацията ще го представи на министъра на младежта и спорта за утвърждаване като държавен спортен календар на Българска федерация Шотокан каратедо. В този проект за календар, освен състезанията, които надяваме се тая година да станат, защото миналата година бяха отложени европейските, световните първенства, турнирите, националните турнири, националната купа заради тази епидемиологична обстановка. И се надяваме тази година да участваме в повече състезания. Костадин Чепандов изрази и притеснение относно тренировъчния процес на клуба за източни бойни изкуства Спартак. Има ново ръководство в гимназия Яне Сандански и след като те влезнаха във владение на отдадената им за управление общинска сграда, решиха да изгонят всички спортисти от спортните салони на училището и в момента ние няма къде да тренираме. Не сме извършали активна тренировъчна дейност близо една година вече, което много ще повлияе на резултатите на нашите спортисти. Как се справяте тогава с тази ситуация? Успявате ли да тренирате, да намерите начин, където да се провежда тренировките, или в момента са стопирани? Ами, в момента са стопирани. Опитваме се да правим физическа подготовка на стадиона, по пресечените терени, на парка, за физическа издръжливост, но това не е достатъчно. Техниката е много важна във всеки един спорт. Нямаме възможност да отработваме техническите задания, за да можем да се представиме достойно в състезанията. В заключение той добави, че е потърсено и съдействието на общината и се надява съвсем скоро да започнат да тренират. Заради спецификата на спорт като шотокан каратедо е необходимо тренировките да се провеждат на специален терен. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет плюс. Сигурни в качеството.